Здравейте, приятели, аз съм Рад, това е първи епизод на Майнкрафт. Днеска играем в Delta MC, ако някой не знае този сървър, това е сървъра на XDeluxe, а пък ако някой не знае XDeluxe, пиши в YouTube и да, го намерате и му разглеждате канала. Сървъра е доста як, няма много неща, ама са доста яко направени. Има Kit PvP, Creative, Skywars, Soon, има някаква бета, не знам, и Survival PvP и тук практик. Днеска аз реших да играя малко Kit PvP, да видя дали все още съм добър на PvP-то. Нека първо да си вземем ето този кит и да слизаме долу и да се бухаме с другите. Така. Така. Имаме и супи, което е бонус в този кит. Иначе има и други кит, аз просто не съм ги отключил. Айде, стига, мен сте ударили. Добре, хора, искам да си свърля тези празни паници. Пак удрям. Ма той я бяга. Добре, то мога да го... Как го е? Така. Ще умреш. То не умира, бе. Добре, хора. Между другото, ако там виждате колко минути са минали и колко FPS имам, това не снимам с OBS, а с една доста добра програма. Добре, това го разцепих. Добре. Сега, окей, имаме един кил и нито едно умиране. За сега сме добре. Окей. Добре, отиваме и натам. Опа, малко лаги. Малко лаги. То... Ще умреш! Ой, дай. Добре. Сега. Онзи отзад гони ма. Няма смисъл да бягам, защото мога да го пребия. Шит. Аре де. Ай, нямам супи. Айде. Малко съм прецакан тук. Добре, хора, уби ме. Тук ме уби. Добре. PvP. Окей. Вау, номера. Този кит пак е този Викист Беги. Той е много добър и много нахален. Аре! Два! Добре, само един. Убил го то. Ама и това мен ще убие. Добре, това ме дразни. Така че... мисля... и на това да се нахвърля. Айде, стига! Не мразя хората, които само се бухат с супи. Добре, хора, искам да потърся дали мога да си купа някакъв за 115 или по-малко, ако мое.
О, арчеркита. Друг. Така. Добре, хора, вземаме си арчеркита. Yes. Добре, сега имаме арчеркит, който е малко глупав. Ама... Кога се спре? О, то го разцепих. Добре, и мен ме разцепи. Добре, обичам се и това. Това кит ми е любима. Уи! Добре. Добре, хора, ако чуете кликането ми, сори. Ама мога само да кликам. Добре, мислех с това да сме ти. Аха! Как избяга? Окей. Аз съм тука и мисля се нахвърля на някой. Така. Окей. Да, вземаме го това. Или не го? Не го вземаме. Не, той е взел нас. Ох, сега на хора, добре, изтикат от беги. Я наследя, добре. Нека, да, вземем. Дева, то пък не е на това бобус. Фак. Ай, кърлица. Не кърлица, да. Кажи. Опа. Кажи. Те. Хай. На. Йоу. На YouTube. Окей. Бе, знам кой е му GameBG, това е... Това е някой си. Добре. Така, колко мазно ще правя. Не. О, шит. Майко. Това е гадното. Някой така прави. О, аз имам и супер, бе. Супер. Опа. Оп. И... Ду. Охо. О, мъртъв. Убил го ме. Да, от Варчо. Но... Ай. Добре не става. Буп. Добре. Сега. Не съм много добър в PvP-то. Добре, хора, мисля сега малко да ви разведа из сървъра. Добре. Значи, видяхте кит PvP-то. Има Bedwars, има Prison. Добре. Цъкаме на Creative. Добре, ето тук пише всичко. Добре, ето тук ще ви оставя малко да го прочетете. Така и да, всичко разбрате. Добре, тук има
Пец, калпец, хед 5. Добре. Добре хора, не е много дълъг клипа за сега. Добре, цъкаме пак на хъб. Хъб. Окей, ето и Skywars не мога да влезе. Значи, цъкаме практик. Добре, какойто и. Kit Creation. Archer, BTXC. Супер! Load Kit. Teleport Spawn. Save Kit. Default Kit. Окей. Тук сега си правили някои неща ли? Какво? Добре, това е интересно. Kit Creation. BTXC. Добре, значи сега. Save Kit. Опа, малко ме зацепи. Load Kit. Окей. Добре, сега как искам да отя Loaded BTXC. Добре, искам да влезе да играя BTXC. Добре. Връщам се да спална. Я. EXE Meetup. Я и тук моля ли да играем? Добре. Сега пак на хъба. Не мисля, че има много неща тук. Добре, ето тук. Добре. Ето. Искам да ви разведа и с моята къща. Тук имам всякакви тъпи неща. Добре, нямам храна. Което, ама хищ не е окей. Добре. Не мисля, че тук ще умра от глад. Жалко. Много моля да правя. Юп! Ей, моля да убия тази крава. Yes. Добре, малко сега как ще седна. Дейба. Малко се прецаках тук. Това мога да го прескоча. Мога. Шит! Много кофти се получи. Не мога, Добре, хора, това е малко прецакано. Добре, мисля да отива хъба. Добре. Хора, мисля това да бъде всичко от епизода на Майнкрафт. До нови харесал клипа и до нови срещи.